Здравейте хора, и днеска за първи път ме оставиха сама в село с моята приятелка. Да. И приятел. Приятел. Брат. И брат играе робот. Да, добре. Да, и днеска просто се чувствам като самостоятелно 18 годишно дете. Първо искам да кажа, че мен са ме оставали над 1000 пъти сама. Так, а тая първи път я оставят сама и брато е чувства се като 18 годишна, вау! Да, вау! Моля те, снимай го. Брат, не снима как колички се въртят на това място. Снимай го. И днеска, доколкото виждате сега, седиме в ресторант. Днеска буквално ще На ядеме... местния ресторант. Лактива е. Така, днеска буквално ще ядеме в ресторант самички с нея. С тост. Ай, брат! Лъснах Сега се сте и тъпте умрях. колички, бе. О, добре, сега за го... Къде ми е портмонето? Хора, загубих си портмонето. Добре, сега ще му звънна. Ало, портмоне, къде си? Ето, на мен. Портмоне ти е клоп от тебе да го взети. Манис! Буквално беше в драницата ми. Искате ли да покажем защо днеска се събрахме тримата? Не заради това, което ще ни оставят. Аз полудя. Сега ще покажа. Изваждай чудото! Какво чудо? Сега ще видиш какво чудо. О, не, трябва да го снимаме. Много опасно. Ма къде са им патроните? Ето. Това е един от патроните. Така, намерих другия. Few moments later. Ето е малко по-остричък и буквално тетюс ми го заби в главата. Честно. В къщата на любов ми заби това нещо в главата. Като го стрелна. Сега ще се... не лъжи. Сега ще се опитаме да ги заредиме. По-скоро, в случая, че вече сме ги зареждали, искам да ви покажа. Така, вижте сега. Айде бе! Спирай със своите глупави колички. Таксито ми, което дига 230. Много ми пука каква е количката. И да е самолет. Така, сега. Извинете, малко не сме го разчитали как е. Сега раз, два, три. Стрелна ли ви? Аз не видях, защото при мен е вече стрелна. И на днеска видеото свърши, тъй че на всички чао-чао!